comment ça va? Comme ça, avec un petit peu plus d'amour, ça ira mieux, ça va toujours. Comme ça, avec un petit peu plus d'amour, ça ira mieux, ça va toujours. Comment ça va? Вокална група Ривиера огласи със своите изпълнения двора на Медицинския университет в Световния ден за социална справедливост. През 2009 година с резолюция на ООН, 20 февруари е обявен за Световен ден за социална справедливост. Социалната справедливост е основополагащ принцип за мирно и толерантно развитие на обществото. И ние заедно с студентите на Медицинския университет Варна с тази инициатива искаме да заявим своята съпричастност към този ден, съпричастност към хората с увреждания, толерантност и уважение на всяко добро, което те правят и ние правим заедно за тях. Вече 10 години нашата организация отбелязва този ден по различен начин. Избрахме това да се случи тази година в Медицинския университет, предвид това, че вече има едно дългогодишно партньорство, една подкрепа не само от академичното тяло, но от студенти, които са наши съмишленици. И се надяваме, че с това публично събитие да привлечем още повече съмишленици. Тази година нашата организация навършва 25 години. Нашето послание «Мечти без бариери» искаме да се чуе на много места. И какво по-добро място от това пред бъдещите медици, хуманисти, хора, които работят в подпомагащите професии, те да чуят за нас, тъй като групата с интелектуални затруднения е една много специална група, те имат много възможности, но те трябва да получават подкрепа и разбиране от цялото общество. С дневен център за лица с увреждания Ривиера работим от дълги години. Съвместно с тях организираме събития. Нашите студенти са на место при тях, близо до лицата с увреждания, обсъждат теми, оказват грижа и подкрепят във всяка една нужда, която те изявят. За нас като медицински сестри в програмата ни на обучение е включено посещението в много видове домове за медико-социални грижи. Това е една възможност на тези хора да се включат заради социалната политика на България. Те не са достатъчно интегрирани. И една такава инициатива, заедно с нас, студентите и с тях, доставя и на тях и на нас повече опит, запознанство и може би малко радост. Посетителите от дневния център пуснаха цветни лястовички с послания. Това са основните изисквания от Конвенцията на ООН за правата на хората с увреждане, че лицата с увреждане имат право на избор, имат право на учени, имат право на заетост, имат право на информация. Тоест всички човешки права адресираме, че те трябва да ги получат и най-важното за нас, че те имат право на избор, имат право на взимане на решение. Няма как обаче тези послания достигат до широката общественост, ако не търсим атрактивни форми те да достигат до обикновените хора. Широко са отворени вратите на дневния център Ривиера, на Центъра за социална рехабилитация Чайка. Предвид на това, че нашите потребители са пълнолетни лица и те имат нужда от общуване, от нови приятелства и съмишленици. Когато идват студенти или партньори в нашите центрове, ние ги включваме като част от нашите програми. И става много естествен този контакт, това опознаване. Знаете много добре, че как да се разбираме, като не се познаваме, а как да се познаваме, като не се срещаме. Така че тези срещи са много полезни, взаимно полезни. Надявам се, самите студенти получават не само информация за вида увреждане, за формата на общуване с тези хора. Те се учат да общуват. В импровизирана работилница за мартеници, посетители на дневния център и студенти показаха, че с лекота общуват помежду си, а резултатите от съвместните им срещи понякога изглеждат много красиво.